До родопското село Лисиците не стига нито кола, нито автобус. Единственият начин за придвижване е пеша, по моста над язовир Студен кладенец. Липсата на път обаче се превърна в туристическа атракция, защото съоръжението е най-дългият въжен пешеходен мост на Балканите, цели 261 метра. За да го видят, хиляди туристи всяко лято пристигат в района. Пикът е през почивните дни, когато идват по над 300 души. Оставят колите на другия край на язовира под село Широко поле и оттам преминават по моста. Жителите на Лисиците още се чудят откъде се появиха толкова много хора. Не знам къде са чули, интернет ли е, от телефоните ли е, така са чули. Биркетве са много народ идват, обикалят ги, харесат ги тук. Събота, неделя най-малко 300 човека идва. През другите дни да не говорим. Най-вече от София, Русе, от всякъде, от цяла България. От Варна съм служил и от Варна идват даже тук. Викат, човек заслужава да дойде да я види. И техните места има сигурно интересни работи, ама тук сигурно по-интересно, затова тук искат да я видят. Това е. Когато първите туристи пристигнали преди 2 години, хората от Лисиците не им обърнали внимание. Дори се чудили защо са дошли, но постепенно започнали да им предлагат различни неща. Видяхме, че идват гладни, жадни, нямаме и магазини, почнахме така полека нещо да предлагаме. Отначало почнахме с кафенца, за гладните деца нещо филийка с лютеница да им мажем, пото имаме под ръката си. Тая 3-та година вече всеки ден работи. Както сме работили до сега 30 години и от сега нататък все още продължаваме. Казва Сабина Герасимова. Тя живее в Лисиците от няколко години. Дълго време е била в Турция, но се върнала заради чистия въздух и красивата природа. Жената е една от малкото, която събота и неделя предлага на туристите домашно приготвена храна. Ръчно приготвени кораби предлагам, сърми предлагам, нещо сиропирано, сладко, конфитюрчета. Капана един път предложих, не бяха дошли много хора, продадох няколко парчета и аз си го хапна с удоволствие вкъщи. Върнах си. Ваница с спанак предлагам, да. Когато си произвеждаме спанака, билки, мащирка имам, липа, 2 вида риган. Имам риган за чай, риган за марина и за чай и жълт кантарион. Това са билки. Мента нямаме тази година от сушата. Цяло лято сме предлагали домати и краставици. Кой каквото има. Който си прави сирене предлага, кой извара масло. В края на най-дългия пешеходен мост вече се оформил своеобразен пазар. Там по-инициативните жители предлагат своя продукция, а един от тях, Бейхан Мехмет, е поставил каравана и кани туристите на разходка с лодка. Питам го, изкарват ли се добри пари? А той отговаря лаконично. Като съм мъж, всякъде има хляб. Зависи. Понякога има, понякога няма. Не се знае. До него е седнала Хюсния Мимюн. Тя нищо не предлага, но е готова да обслужи туристите. Ако питат нещо, нали, тук имаме кокошки, ако искат яйца, мога да продам. Звара, масло, като минават тук, нали, ако искат, просто те искат сирене. Той, аз сирене не ги правя. Аз имам масло и звара само. Който иска, нали, да взема е така прясно. Когато попитате местните хора какво може да се види в село Лисиците, те очудено повдигат рамене. Казват, че нямат забележителности, освен природата и мостът, който прослави селото. Заради липсата на път не могат да предложат места за настаняване. Не знаят как да изхранят туристите, след като хранителните продукти се пренасят с лодка по язовира, а оттам на гръб до селото. Какъв план ще имаш, като не можеш да се снабдяваш? Хубаво е да имаме къща за гости, обаче как ще ги прехраним тия гости? Това е трудно. Всички питат къща за гости. Нямате ли тук барче, нямате ли? Нямаме, викаме. Така плановете за разрастване на туристическия бизнес в Лисиците остават само добро пожелание. Единственото, което хората искат сега, е направата на паркинг до началото на моста.